хора, аз ви дала от обяда, предполагам се малко ще почна да го сервира, че ще замирише много хубаво. Вие сигурно сте гладни, снощи сте празнували най-вероятно до късно, което означава, че на обяд ще сте супер гладни. И сега някой човек ще ви говори за Хаскел. Колко от вас сутринта направих физ зарядката с лазер? Не, аз не зарядивам ръка, аз казвам. Беше, нали, гимнастика или... Да. Я пак, я вдигнете ръка. Къде знаеш, кой е било след като не си бил? Чу! Аз видях програмата. Чу! И му казах на лазер, аз ще спя. Така. Супер! Това, което правите сутринта, е за тялото. Да се раздвижите малко, да разтегнете, да си тренирате тялото, защото това много помага за работата, която вършим. Това, което ще направим сега, вие няма само да стоите и да гледате. Аз ще ви питам въпроси и ще очаквам да ми отговаряте. Защото ако аз само ви говоря, няма особено голям смисъл цялото това упражнение. Така че ще правим в момента упражнение за мозъка. Ще учим Хаскел и днеска горе-долу за 40 минути ще хванем основния синтакси, ще попишем малко функции и ще видим, защото трябва да го обичаме това нещо. Не F12, добре, определено не F12, F11, yes, така. Аз съм Радослав Георгиев, здравейте на всички. Някъде се срещам като Радо Радо, както искате ми казвайте, Радо също става. Занимавам се с Хак България, някои от вас може би съответно са го чували. Аз съм от жълтата сграда, компютърни науки 6-ти курс, което означава, че още не съм завършил. След тази година почвам пак на ново, в смисъл превърта се колелото и почваш пак от първи курс. Ще видя ли много повтора два пъти. Има семестриално завършил и две години да си вземеш дипломата, защото след това... лошо. Май всички сме били тогава 6-ти курс, да. И много обичам езиците за функционално програмиране. Това, което Мишо ви показа за Java, новите неща в Java, сега ще видим всъщност, че в един език, който се нарича Haskell, са съществували от доста време и ще видим всъщност каква е идеята човек да цъка Haskell и съответно да научи Haskell. Като, имам три основни цели за тази презентация. Първата основна цел е да се замислите как пишете код. Сигурно в момента пишете код, може да завъртите един for цикъл, вложени for цикли, тройни for цикли най-вероятно. Това е нещо, което правите. Въртите for цикли, пишете ифове, пишете методи и малко OP дизайн, което е супер, всеки почва така. Та, аз ще ви накарам да се замислите за това, което правите. Разбира се, да разцъкате Haskell, това е цялата идея. Нали? Едно, че съм тук sales consultant за Haskell и ви карам след това да се върнете и да разцъкате съответно Haskell, защото е хубав език. И най-важното нещо е да станете по-добри програмисти. Защото важно е човек да стане по-добър програмист, да пише по-ясно, да пише по-бързо, да знае много повече неща. Кой ще победи в битка между акула и горила? Предупреждавам, това ще е доста абстрактна презентация, подгответе се. Кой ще... Зависи на каква територия са, да. В океана се бият. Няма шанс. Обаче акулата има скафандър, мисля. Плува. И харпун. Да. Този въпрос много често го задаваме. Това е една статия в Stack Overflow, която като ви пратя после слайдовете, горе ще има линкче, в която статия в Stack Overflow дават паралела на това, кой ще победи в битка между акула и горила. Защото ме ми казаха, че вчера е било нещо като война между различните езици. Нали, C-Sharp, Java, JavaScript, PHP. Да. Въпросът кой ще победи между акула и горила е точно толкова абсурден, като за да зададете въпроса кое е по-добро, C-Sharp или Java. Абсурдно е, без контекст. Той е ясно. Те са подобни, които са подобни. Той е ясно. Той е ясно. Без достатъчно контекст не може да дадете адекватен отговор. Давате отговор на емоционално ниво. Ако тук ми кажете C-Sharp или Java, все едно ви питам Берой или Лудогорец. Нали? Или Ботев Пловдив или Локо Пловдив, ако сте от Пловдив. А така, Локо, нали? Това ви е в сърцето, това е емоция, обаче понякога за езиците искаме малко по-адекватно, нали? Да сравним JavaScript с Python. Тук ни беше много трудно JavaScript с по-много сравня, защото този езикът нямаме избор, пишем го, нали? С JavaScript с Python или да сравнявате PHP съответно със света. Аз няма да боря езици, не ми е това целта. Няма да ви карам да спрете да запишете на каквото пишете сега и да почнете да пишете само на Haskell. Защо? Haskell е различен, ама много различен, до сега не сте писани на такъв език. Haskell е странен. Мисля, вие ще го видите и първата реакция е What the fuck? Какво ми се случи току-що? И много хубаво описание е, че Haskell е като един чаровен психопат. Има едно нещо, което се нарича Стокхолмски синдром, което много добре се развива с Haskell. В началото почва да ви харесва, удря ви с някакви нови неща, вие се чувствате... Ще видим една графика накрая за self-assessment на хората, които учат Haskell. Да.
Става на въпрос за косвено учене. Това е ключовото нещо в тази презентация. Косвеното учене е, че косвеното учене означава, че няма да пишете Web на Haskell. Няма да пишете Web на Haskell. Няма да пишете и Enterprise на Haskell. Обаче, ако пишете на Haskell, ще станете по-добри на всички други езици, които пишете. Това е косвеното учене. Вие научите Haskell, за да си намерите работа с Haskell, учите Haskell, за да станете по-добри на всички други езици, които пишете. Колко хора тук са играли Diablo? Благодаря за тази публика. Haskell, това не се вижда много добре, но Haskell е като тези пръстени или амулети, които ви дават плюс 5 to all skills. Не ви дават нещо конкретно, а ви дигат цялостното умение. Така че може да си представяте по този начин съответно Haskell. Така, нека да започнем. Сега, почваме да работим с вас. Haskell е статично типизиран език. Какво е статично типизиран език? Давайте сега. Няма верен отговор, искам... Статично или стриктно типизиран? Статично. Променливите имат тип. Няма смисъл стриктно и... не можеш да запишеш в стринг число. Променливите имат тип. В Python, колко хора са с JavaScript? В JavaScript променливите нямат тип, така ли? JavaScript обаче не е статично типизиран. Стойностите им имат тип, променливите. Стойностите имат тип, добре. Тип. В статично типизираните езици имаме compile time проверка. Java, C Sharp, ако напишем int a равно на 5 и отдолу напишем a е равно на стринга hello, каквото иска, или някакъв различен тип, това компютъра ще ви каже, пич, моля те осъзнай си какво правиш, това не е вярно. Статично типизираните езици изискват от вас да напишете типа на променливата, заедно с името на променливата и евентуално с нейната стойност. Динамично типизираните езици сами се сещат за типа от стоеността на променливата и не са вързани с съответното име на променливата. Супер! Това е статично типизиран език за функционално програмиране. Някой може да даде дефиниция, пак няма точна и ясна дефиниция, какво означава език за функционално програмиране, ако сте го срещали или ви било любопитно? Само знаме, че Haskell е такъв. Знаем, че Haskell е такъв, JavaScript също е такъв. Какво прави JavaScript? Какво значи математическа функция? Не знам. Сега ще кажем каква е математическа функция. Супер. Нещо друго. Java 8 вече е език за функционално програмиране, защото поддържа Lambda. Lambda са така наречените функции без име. Що? Защото не се налага да пишем постоянно име на функции за неща, които ги ползваме един път. Супер. Това сега днес ще го гледаме. С чисти функции. Всеки път, когато говоря за Haskell, има едно такова... странно чувство, не съм неонацист, по никакъв начин хора от сега искам да го кажа, защото всеки път, когато говоря за чисти функции, хората си казват, този човек тотално се е побъркал. Просто такъв е термина, pure functions, това са така наречените математически функции. Сега ще кажем какво начало. Така, и без странични ефекти. Какво е страничен ефект? Да се отпечаташ нещо на конзолата. Да отпечаташ... Функцията не променя нищо извън нея. По време на стоянието. Функцията не променя нищо извън нея. Замислете се. Винаги връща стойност, никога не променя нищо извън нея. Хайде сега да видим всички тези неща малко по малко в действие. Така, това беше дефиницията на Haskell, малко по Wikipedia стайл. Казвам с прости думи, нямаме променливи. Няма такова нещо като променливи в Haskell. Няма и форцикли. Не мога да завъртим форцикъл, защото просто няма такава идея за форцикъл в Haskell. Което е много интересно. И Haskell изглежда така като синтаксис. Сега, почваме, аз ще седна, време-време ще ставам, време-време ще сядам, ще ми го простите. Това нещо на Haskell представлява функцията, която се нарича ink, която взима един аргумент x и връща x плюс 1. Дайте да го видим това нещо. Ето тук, аз съм отворил, това може би трябва... Виждате ли го отзад? Да. Добре. Така, ето ни е функцията ink. В един файл, който се казва live.hs, сме си написали тази функция ink. В една друга, в един друг терминал съм си пуснал GHCI. Това е Glasgow Haskell Compiler Interactive Mode. Тоест това е REPL-то, което означава, вие пишете един ред Haskell и то ви казва какво всъщност е равно този ред Haskell. Тоест тук ще тестваме нашите функции. И това нещо, като се инсталирате Haskell, вие ще пишете съответно GHCI. И аз сега ще зареда файла, в който съм си написал ink, ето тази функция hix. И ето такъв е синтаксис, това е всичко, което трябва да знаете за синтаксис на функции в Haskell. Пишем името, пишем аргумента и казваме на какво съответно е равно. И това нещо как се използва?
пише името на функцията без никакви скоби, с едно разстояние, пише аргумента и това съответно ми връща 2. Ако кажа int на 100, ще ми върне съответно int на 101. Ето, малко базов Haskell. Нямаме променливи, нямаме for цикли. Тук функциите са царе, кралици, монарси, диктатори, всичко е, всичко става на въпрос само за функции. Така, сега. Преди да продължим нататък с кода, трябва да кажем какво означава чиста функция. Защото това е в сърцето на Haskell. Няма друг език, на който да пишем по-често, който да има строго чисти функции. Какво означава това нещо? Една чиста функция е функция, която винаги връща резултат. Тоест, в Haskell нямаме какъв тип функции или съответно методи, може да ги използваме взаимно заменяемо. В C-Sharp, ако функция не връща резултат, тя каква е? Void. Void. В Haskell нямаме Void функции. Не може да имаш функция, която не връща нищо. Защо? Защото тази функция не съществува в терминологията на Haskell. Няма undefined. Има undefined, ама връща. Ще стигнем до undefined накрая, като... Не можеш да върнеш undefined, ако не искаш да връщаш. А това също ще се щупи. Така, чиста функция, най-важната дефиниция е, ако една функция извикаме два пъти с един и същи аргумент или аргументи, трябва да ни върне един и същи резултат. Е, това изречение е най-важната дефиниция за чиста функция. Дайте ми пример за нечисти функции. Трябва една функция да извикаме два пъти с един и същи аргумент, точно така, с един и същи аргумент, за да получим един и същи резултат. Функцията random, която взима, например, два аргумента и ни връща random integer в този интервал, съответно затворен, не е чиста функция. Защо? Защото ако извикаме два пъти, ние няма да получим един и същи резултат, съответно два пъти. И преди да минем на следващия пример, всичко е immutable. Какво означава immutable? Дайте ми пример за immutable в C-Sharp. Защо стринга е immutable? Оптимизират някои работи в паметта, да кажем. Добре, ако извикате някакъв метод върху стринг, какво ще стане? Ще ви върне off string. Тоест, това го генерализираме последният начин. Всяка операция върху стринга, операцията може да е метод, връща нов стринг, не променя стария стринг. В Haskell всичко е така. В Haskell каквото и да дадете на функция, то е immutable, то се копира. Няма идеята за референция, тук няма референции. Както нали, подаваме обект на метод, вътре в метода променяме обекта и той е променен извън това, който го е извикал. Така, и не променяме глобален стейт, да? Добре, ако трябва нещо на ползвам 55 и 55 ще го създадете. Това е мен. Да, това е абсолютно Haskell. Ще стигнем и до там. Haskell се компилира до C. И адски бързо, той е бързо колкото си. Изобщо не те интересува memory, как се справя отдолу компилатора. Ти имаш правила, с които компилатора надолу се оправя. Какво означава глобален стейт? Дайте ми пример за глобален стейт. Стейт е състояние. Всичко извън функцията е глобален стейт. Всичко? Извън функцията е глобален стейт. Всичко извън функцията е глобален стейт. Е, сега ще видим примери. Така. Пример за нечиста функция. Това, което Наков каза, аз това съм го взел от документацията на Mozilla. Това е JavaScript. Давам пример с JavaScript, защото знам, че сте учили JavaScript и най-близко до функционалността може да дойде с JavaScript. Взимаме два аргумента. Има. Взимаме два аргумента и връщаме. Анонимните функции са ламди. Са чисти ламди, защото ги пишеш по дълъг начин. Синтаксиса на ламдата не определя ламдата. Ламдата е анонимна функция, синтаксиса на ламдата идва в ECMAScript 6 с стрелката. Това е синтаксис Sugar, което се превежда до обратното нещо. Ще стигнем съответно и до там. Добре. Ето значи си има ламди по тази логика. Има, да. Да, има pointer към функция. Само, че синтаксис е много неприятен за използване. Добре. Сега. Пример за още един пример за нечиста функция, нещо, което променя глобален стейт. Ето този пример. Отново JavaScript. Това е функцията ink, която взима x, увеличава a с 1 и връща a плюс x. Това, ако го извикаме два пъти с 1, първият път ще ни върне 6, 7, втори път ще ни върне 8. Всеки път, като я викаме, ще ни връща различен резултат. Защо? Защото аз във функцията бъркам в глобалния стейт, защото мога, езика ми го позволява. Взимам си нещо от глобалния стейт, променям го и го връщам като резултат. Такива неща в Haskell не може да правим. Което също е много интересно, как пишем код. И също видим как изобщо пишем код, като ни урежат толкова много. И почваме. Казахме, че Haskell е статично типизиран език.
което означава, че всичко трябва да си има някакъв тип. И в Haskell наистина всяка функция има типова декларация. И това, което Мишо ви написа с bidirectional функцията, където беше character, character, int предикат, де факто представлява декларацията на функция. Какво знаете вие за декларация на функция в някакъв друг език? Какво представлява декларация на функция? Има прототип, където се дефинират аргументите и return value. Точно така. В C-Sharp, когато пишем функция, трябва да кажем каква стойност връща и какви са типовете на аргументите и. Същото нещо го имаме в Haskell, обаче написано много по-сладко. Вижте. Това нещо наистина... Това на ниво сладко е като малките бебета панда. Това е функцията ing, двете точки с синтаксис, която взима един аргумент integer и връща като резултат отново integer. Това са типа за цяло число съответно в Haskell. Последното нещо, което напишем там с стрелкичките, всъщност представлява типът на стойността на това, което връща функцията. Ето още примери. Replace all е функция, която колко аргумента има? Взима два стринга, името и казва горе-долу, а прави и връща стринг. Историята са запетайки. Такъв синтаксис е, защото... Ама това е объркващо, защото стрелката означава, че преминаваш, правиш преобразование. Последното е, което се връща. Последното е, което се връща, да. И въпреки това ти не преобразуваш първия стринг към втория. Това е мислидинг. Това са двата аргумента. Това са двата аргумента и последното нещо е стойността, която връщаш. Просто вместо да пишеш в началото на функцията какво връщаш, ти го пишеш един вид на края на функцията какво връщаш. Names е функция... Това е стрелка между двата аргумента. Това е абсолютно. Това е синтаксис. Ама е грешно, лошо е. Хич не е. Защо? Заблуждаваш това. Защо? Защото хората смятат, че когато има стрелка, това означава преобразование. Че едното нещо отива в нещо, отива в нещо друго. Нещо се превръща. Ами то си е преобразование. Първият параметър не се преобразува към втория. Да. Съвкупността от първите два се преобразуват към третия. И това обозначение е всъщност, това, което казва Наков, че обозначението е мисли, един, когато го показваме като синтаксис, бъдете като Наков, поставяйте всичко под въпрос, защото тази стрелка не е синтаксис, а всъщност е структура в Haskell, когато се малко ще ви какво прави. Защото ще видим как функциите всъщност работят. Стрелката за сега не е синтаксис, малко ще ми какво правим. Взимаме два стринга, връщаме стринг. Names функция на колко аргумента е? Нула аргумента и връща директно стринг. Lines е функция, която взима стринг и връща? Списък. Това е списък. Това е синтаксис същото като в JavaScript. Списък от стрингове. Unlines взима списък от стрингове и ни връща съответно стринг. Добре, сега. Е, това е важната картинка, която трябва да видим и почваме да пишем код. Това нещо е стоножка, което също така представлява списък с 4 елемента. В Haskell се работи главно с списъци, защото преобразуваме списъци. И в Haskell, за да може да направим нещо с списък, като нямаме for цикъл, имаме следното нещо. Може да вземем главата на списъка като елемент и опашката на списъка като всички елементи без главата. Това са ни двете позволени операции в Haskell, които може да направим, за да направим някаква рекурсия. Защото нямаме for цикъл, ще правим рекурсия. И всички списъци в Haskell може да ги представят като стоножка, която е супер усмихната и с първото извикване на функцията режем и главата, взимаме елемент от главата и връщаме опашката назад с останалия списък. Това нещо го повтаряме, докато не стигнем до празен списък. Хайде, да напишем малко код. Първата функция, която ще напишем, е функцията sumList, която какво прави? Взима списък от интеджери и връща сумата на тези интеджери вътре. Много често ни се налага да прави нещо такова. Така, сега. Това нещо, отново, е REPL, в който аз ще пиша Haskell. Ето така изглежда един списък в съответно в Haskell. Както в JavaScript. Имаме функция head, която взима главата на списъка. Имаме и функция tail, която взима опашката на списъка. Какво ще получи като резултат? Списъка от 2, 3, 4. Супер! Имам празния списък. Празния списък е равен на празния списък. Това ни връща истина. С две равно сравняваме. Супер! Всичко в живота е прекрасно, защото много неща са същите, като например в C-Sharp. Така. Дайте да напишем сега функцията, която е sumList. Така. Тя каква сигнатура има? Ще взимаме списък от integer и връщаме съответно integer. Така. И какво трябва да кажем?
Сега трябва да напишем Haskell. Първият път, когато човек пише Haskell, се чуди какво става, защо? Защото няма for цикъл, няма тяло на функция. Има аргументи равно на някакъв резултат. И пишем sum list от някакви items, например. Защото items ни се казва аргумента, който съответно е списък. И трябва да напишем на какво съответно е равно. На какво е равно сумата на списъка на един на едни items? Ето, вижте, много лесно става. Това е равно на head. Имаш такива просто. Да, той като лист на head items плюс сумата от тук, така, от stale item съответно. Понякога трябва да сложим скоби, за да кажем кое трябва да се извика като функция с кой аргумент. Ето това нещо, така съответно написано, изглежда много приятно. Защо? Защото ако имаме списък 1, 2, 3, ние какво ще направим? Ще направим 1 плюс sum list от 2 и 3, след това ще направим 1 плюс 2 плюс sum list от 3, ще направим 1 плюс 2 плюс 3 плюс sum list от празен списък. Обаче какво ни липсва? Какво знаем за рекурсията? Всяка рекурсия трябва да има дъно, трябва да има някакъв край. И ние начинът, по който съответно сме ги написали тези неща, не ни помага много, т.е. не знаем къде се свършва нашата функция. И тук сега някой ще каже как се пише if на Haskell. Не ти трябва ли ти пъти слагаш две дефиниции, то си фаща, която сега, първата магия на Haskell, която почва, е, че една функция може да имаме колкото искаме дефиниции и правим нещо, което се нарича pattern matching. Вижте сега. Сега ще напиша функцията какво да направи, ако поеме празен списък. Почваме с магията. Казвам, че функцията ми sum list, дефинирана върху празен списък, е равна на 0. Моята функция има две дефиниции вече. И те дефиниции как се изпълняват? По ред на дефинирането. Ако случайно не извикаме sum list с празен списък, ще върнем 0. Ако не извикаме с празен списък, ще върнем рекурсивното обращение към това нещо. Значи синтетичен шугър за if. Но далеч не е синтетичен шугър за if, това е pattern matching. Това е нещо в C-Sharp и в Java ще дойде с... идва с новите версии. В Haskell го има от доста време и това е хубавото на Haskell, защото вие ще пишете неща, които след 5 години вече ще са мейнстрим в езиците, на които пишем. Сега, дайте да го изтестваме. Задължително ли да зададеш? Да ни сме писали такива работи на лист 90 и някоя година не дойдоха. Дойдоха в Java-та, да? Какъв е въпросът? Въпросът ми беше, задължително ли да дефинираш началото функцията? Sum list, две точки, две точки. Много хубав въпрос, защото аз горе го нямам. И сега ще видим това дали е задължително, дайте да го изтестваме. Зареждам го, не ти, ти точно така. Sum list от 1, 2, 3, 6. 1 плюс 2 е 3, плюс 3 съответно е 6. Обаче това е грозен код. Хората в Haskell са си казали Lisp. В Lisp има един език, който има много скоби. Функцията head се казва ето така. Ето така. Чайте само да го направя. Car. А функцията tail се казва cdr. Ето като го видите и си казвате, ай, аз май не съм за това нещо, нали? И те са го сменили head и tail, защото е малко по-описателно. Обаче това не е яко. Те са казали, абе аз горе мога да pattern matchна по празен списък. Що да не мога да pattern matchна по главата и опашката? Айде да го направим. И хората са казали следното нещо. Трием го този реч, защото не ни трябва. Така, и казваме sum list. Вместо да напиша items, ще напиша аргументът, който ми идва като хикса ми е главата, две точки синтакси за добавяне на елемент в началото на списък, хикса ми е опашката. Тоест, аз изпестих писането на head и tail, защото в Haskell мога да pattern match на един списък по главата и опашката. И казвам, че това нещо вече е равно на хикс плюс sum list от хикс. Бам! Още по-красиво. Защото вече нямам head и tail, нямам нужда от това нещо. Имам хикс главата, хикс с опашката. Вижте това нещо как изглежда. Аз мога това нещо да го напиша ето тук. 1, 2, 3. И сега хикса ми е единица, хикса ми е списъка от 2 и 3. И това всеки път като дойде рекурсията в моя списък, хикса ще ми е главата, хикса ще ми е опашката, а отгоре съм си сложил дъното на рекурсията. Супер! С новите знания дайте да напишем факториал. Факториал е функция, която взима интеджер и връща интеджер. Кое е дъното на факториал? Факториал от 0 е 1. Еми пишем. Факториал от 0 е 1. Супер! Решихме този проблем. Намерихме факториал. Патърмашникне. Добре, какво е основната рекурсия на факториал? Факториал от n е умножено по факториал от n без 1. Оп. Има ли return? Не, няма return. Тук всичко... То се подразбира. Всяка функция връща нещо. Защото имаме равно. И ето ни факториал. Дайте да го изтестим, защото аз никога не си вярвам на моя код.
Казвам две точки Р, факториал от 5 е 120, супер. Аз така тествам факториалка. Факториал от 5 е 120, значи работи. Така. Супер, написахме и факториал. Хайде сега да напишем следващата функция. Вижте горе типовите дефиниции. Сега обръщам внимание на тях. Разбрахме как се прави рекурсия, почти всички задачи се решават по този начин. Нека да напишем функцията first, която всъщност прави нещата като head. Взима ли първи елемент от списък? Така. Не е от батериите, бе. Много да е. Ако е прав, няма проблем. First от x и xs ни е равно на x. Ето така се дефинира функцията, съответно first, която дайте да видим дали работи. Презареждам first от 1, 2, 3. Колко трябва да ни върне? Добре, работи. Супер. Обаче написах ли типова дефиниция на first? Не. Каква е типовата декларация на first? Инферват са типовете, както всички цивилизовани езици. Точно така, но дайте... А, чакай, грешка, да. Дайте да... Шотри, дайте да помислим. Кажете ми на first, каква е типовата декларация? Списък. Дженерик. Мисля, ако го ограничим от към интеджери, не може да работим с списъци от стрингове. Да. Някой каза generic. Да. Как се пише generic, например, в C-Sharp? Повечето пъти има интерфейс. Има някакво T. Ние трябва да кажем нещо от сорта на first е функция, която взима списък от T-та и връща T. И това нещо е валиден синтаксис, само че никой не използва T за това нещо, ние казваме first е функция, която взима А-та и връща едно А. И това нещо Хаскил как го интерпретира? First е функция, която работи върху списък от всички типове. Няма значение типа. Това е списък от всички типове и ние казваме всички типове с малко А. Там може да пише Пешо, може да пише Б. Стандартното в Хаскил е да се напише А, със следващото нещо съответно се напише Б. И това нещо ни дава огромна сила, защото аз мога да напиша функция, която работи върху всички типове. И сега ще почнем да ограничаваме типовете, защото трябва да ограничим съответно типовете. Добре, написахме съответно и first. Дайте да напишем функцията member. Няма ми стига много времето, ще покажем където можем. Така. Member е функция, която проверява дали Y се среща в списък от някакви неща. Как ще напиша тази функция? И ще тръгнеш от дупа от дъното, ако хик съвпада с Y, връщаш true. Не знам как се връща true. True се връща, ако построим булев израз в рекурсия. Накрая това булев израз ще се оцени от true и false. Как мога да напиша тази функция само с рекурсия? First от хик съвпада в... Аз first от хик го имам. Аз хик съм и е first. Аз съм си патърн наш, но хик съм и е първи елемент. Значи, е точно като сумли, само че не сумираш, а ни чекваш. Добре, аз казвам или Y ще е равно на X, или... Member от XS. Или Y ще се намира в следващия списък. Или member от Y и XS. Ето го. Това или-то ще построи булев израз в рекурсията, който накрая в или, ако имаме едно true, всичко ще се оцени до... True. Точно. Какво липсва на тази функция? Скоби. За първи път някой се опаква от скоби. Когато попишете малко повече код, скобите няма да искате да ги има смисъл. Не трябва. Те са синтактично натоварващи. Какво е липсва? Member от празен списък равно на false. Брей. Member от Y и празен списък равно на false. Ето, написахме дъното. И знаете ли Хаскил какво казва? Ако в дефиниция на функция един аргумент, ама изобщо не го използваш, кажи му, че е долна черта. Тоест, мембър от нещо, което не се интересуваме какво е, за да напишем Y, защото не го ползваме, това е чисто начин на писане, няма нищо общо с синтаксис. Ние казваме, мембър от нещо, което не се интересуваме и празен списък е false. Бам, когато стигнем до края. Супер! Каква е типовата дефиниция на мембър? Дайте да видим дали работи. Стъпка по стъпка. Така, мембър едно... От 1, 2, 3. True. Member 1 от... Вижте как мога да създам списък от 1 до 10. Върно, бе. Member от 11 от списък от 1 до 10. False. Добре. А каква е типовата дефиниция на member? Давайте сега. Вече знае малко Хаскил. Каква е типовата дефиниция на member? А? Връща накрая bool. Функция, която връща накрая bool е нещо, е предикатна функция. Това е някаква предикатна функция. Добре, какво ще... Опа. Up, X, O.
Така. Member е функция, която взима някакво A. Списък от дата и накрая връща true. Какво би ви притеснило тук? Кой оператор, на кой начерта функция, ви притеснява в нашия member? В C-Sharp, като кажете равно-равно между две неща, какво се случва? Ама кога е true, кога е false? Това е ясно. Ако са value-та, integer-и, ще върне true, когато са еднакви постоянности. Ако са обекти, ще върне true, когато са еднакви по референции. Ние може да си предефинираме равно-равното в C-Sharp. Обаче, ние пишем го това нещо и сега ако го пусна, ще ми гръмне. Дайте да махнем типовата дефиниция. Видяхте, че аз мога да тествам без типовата дефиниция. В Haskell има едно нещо, което се нарича Type Inference, където компилаторът е по-умен от вас и вие трябва да го приемете. И вие може да попитате, абе каква е дефиницията на member? Две точки T, member, и Haskell ви казва, ми дефиницията е ето това нещо. Дайте да се върна към слайдовете. Хоп, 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 така. Написаните неща. Каква е типовата декларация на member? Haskell ви казва, че member е това нещо. Кое е новото? EQ. EQ, а? Дебела стрелка това се нарича. Т.е. следователно. А списък от ата bool. Според вас какво е EQ? Equal. Точка. Оценява. Референцията. Така. Няма референции тук. Ако сте писали на Java и на C-Sharp, по този начин ограничаваме нашия generic type. Ние казваме, че нашия generic type трябва да се намира в нещо, което се казва EQ. Какво е това EQ? В Haskell абсолютно всичко се дефинира с типови класове. Типовия клас EQ е нещо като интерфейс. Той дефинира функции, ама дефинира ги само, че някой трябва да ги имплементира. И представлява кошница за типове. В кошницата EQ имаме integer, string, double, float, какво се сетите. И всички тези типове са дефинирали функциите равно-равно и различно-равно. Тоест, Haskell дефинира типов клас и ако нашия тип се намира в този типов клас и дефинира равно-равно, ние тогава може да правим равно-равно между две инстанции на нашия нов тип. И това нещо съответно, ако се върнем в нашия код, връщаме се в кода, така... Аз си успях да си убия тилдата. Така. Вижте сега какво става. Като не сте си нагласили добре нещата. Терминал. Хоп. Контрол с тетър. Бачка и под линус. Не, при мен кило тилда. Така, тилда. Случва се навсякъде. Така. Има един бъг. Какво беше аз? Какво показах? Live.hs. Трябва ми още един терминал. Да, тук го показвах, отивам в Talks, Softuni, пиша на GHC и зареждам. Еха, имам още малко време, LiveHS. Да. Сигнатурата на member изглежда последният начин. Member е функция, която взима нещо, което е в типов клас A, взима A-то, списък от A-та и връща накрая true. И това много се използва навсякъде да работим с типови класове. Просто искам да ви покажа как изглежда интерфейсите в Haskell. Там беше пулс, тук е true. Опа, съжалявам. Браво бе! Ей, добри сте. Така, минаваме нататък. Сега, това е типовия клас. И може да се създаде нов тип, да го вкараме в EQ, да дефинираме равно-равно и нашата функция да работи с този типов клас. Това нещо се нарича Type Inference. По време на компилация за всяка функция се знае типовата и сигнатура. Дори и ние да не я напишем, Haskell ще я добави сам. Ако ние напишем, Haskell ще вземе предвид нашата сигнатура. Ако ние напишем, Haskell ще сложи възможно най-общата сигнатура за тази функция, която може да сложи. Това е супер якшо, ви фаща грешки преди дошло да сте ги направили. Може ли да имаме списък? Смесен списък с различни типове? Не, списъка не е хетерогенен. В смисъл, списъкът трябва да е само от еднакви типове. Това е като var в C-Sharp, където може да инфървате локални променливи. Като знаете, че нещо е списък от integer, няма нужда да пишете int a, за да го обходите. Var е достатъчно, out of C++, Java още не знам дали има такова нещо. Java 21. Java 21, да. Като новите неща в Java 8, така. Добре. Прехвърлянето между типовете е честна практика ли в Haskell? От string към integer, от integer... Даже много не е честна практика. Ти си пишеш функциите така, че да работи с достатъчно общ тип. Най-често ограничавайки го по типов клас. Не, супер. Добре, JavaScript, имаме тази функция. Взимаме family first и връщаме име. На какво е равен това нещо? JavaScript 1-1.
Наков плюс Undefined, Наков си остава. Функция на една променлива. Празно място на това. Това е в Хаскил, да. Става празно място. Интервал от Наков. Това нещо ще бъде Undefined разстояние Наков, защото First and Undefined, защото не сме го поддали. И много често в C-Sharp може би няма да ви даде да го компилирате, в Python ще ви каже, очаква два аргумента, ти ми даде един и си лош човек и така нататък. Това е много голям проблем в повечето езици, да дадете по-малко аргументи на функцията, отколкото чака. Ето тук ви има оп, не, изтри се, не и ти, така. Добре, make name е функция, която взима string, string и връща string. Супер, make name от family. И first е равно на, мога да го направя по 1000 начина, first, concat събира всички, join всички стрингове в, така, join всички стрингове в нашия списък. Презареждаме това нещо. Make name, Наков, без, няма запитайки, Светлин. Това нещо ще ни даде Светлин Наков. Супер, 5 минути, добре. Ще се опитам да вляза в 5 минути да ви покажа поне това нещо. Какво ще стане, ако извикам make name само с Наков? Грешка. И много често си кажете, окей, значи Хаски тук не... Не е пър за Наков всъщност. Много повече от това. Хора, спрете да кресна, че няма време. Ако прочетете грешката, грешката ще ви каже, аз не мога да направя то стринг на функция. И вие ще кажете, wait a minute. Ти не можеш да направиш, нямам шоу за функция, не мога да направя то стринг. То стринг в Haskell се нарича шоу, не мога да направя то стринг на функция. И ти си, ама, това трябва да гръмне с грешка, защо ми казва, че не мога да направя то стринг на функция? И тогава се сещаме, че в Haskell, това ще е последното нещо, което ще ви покажа, че всъщност Haskell е кръстен на един математик, който се нарича Haskell Brooks Curry. Първото му име е отишло за езика. Този пич е работил по комбинаторна логика, което е станало основа за ламда смятането, което е станало основа за функционалните езици. Бърза история. Точно така, Джимми Хендрикс на математиката. Първото му име е Хаски, оттам са взели езика. Последното му име е Curry. Откъдето са взели една супер яка концепция, която се нарича Curried Functions, което няма нищо общо с MasterChef и готването. Ако имаме една функция на 3 аргумента и я извикаме с един аргумент, Хаски ще ни върне функция на 2 аргумента, чакайки следващите 2 аргумента. Тоест, и това нещо в Хаски се дефинира последният начин. Всяка функция в Хаски е функция на един аргумент, която след това си връща останалите функции на следващите аргументи. Тоест, тази функция, като извикаме с 1, 2, 3, първо ще се изпълни AT1, ще ни се върне функция, която чака следващите 2, ще се изпълни AT2 върху резултата, накрая AT3 и цялото нещо ще се сметне. И казваме, че ако извикаме функцията с по-малко аргументи, получаваме нова функция. И гледайте сега какво става. Искаме да напишем... Функция от по-висок ред ли ги наричате? Не, това е много повече от функция от по-висок ред. Искаме да напишем сега. Искаме да напишем функция, която взима име и връща името плюс Наков като фамилия. Че е Кръстиан Наковит. Която взима стринг и връща стринг. И Наковит... Мога да кажа, че взима някакво име и прави make name от тук ще бъде Наков и това е име. Обаче в Haskell, когато напишете нещо такова, или ако това го напишете на математически израз, може да сетите, че може да съкратите names от двете страни. И Haskell казва, абе, аз имам curried functions, дай да го изтрия това нещо. Дай да го изтрия това нещо и я така ще кажем. Наковите функция, която представлява частичното прилагане на функцията makename с първи аргумент Наков, което означава, че нашата функция Наковит очаква един аргумент, който ще отиде като втори аргумент на makename. И това нещо, сега го презареждам, и сега, ако кажа Наковит, например, кажете ми случайно има публиката. Пешо! Пешо! Само секунда, Наковит, това спрезаредих ли го? Така, само така. Аха, благодаря. Често срещано. Така. Наковит при Пешо става Пешо Наков. Супер! Ако кажем Наковит от Радо, става Радо Наков. Дайте ми женско име. Пешка.
Минка. Дайте хубаво име. Наковит от Поли става Поли Наков. Това нещо... Някой беше врата сега. Улеме реализация на Поли. Това нещо може да го направите, т.е. на Хаскио мога да кажете, тази функция всъщност е, тази функция е изпълнена с аргументите, които ме интересуват. Ти ми дай останалите и стават някакви такива неща. Още дайте ми две минутки да ви покажа следващото нещо. Да, има време. Добре, после мапа не е важно. И като имаме current functions, какво означаваш current functions? Всяка функция в Haskell, ако езикате с по-малко аргумент, ще ви върне нова функция и това се използва страшно много. Казвате първият аргумент, който го знаете и вторият аргумент го очаквате от някой друг. И второто нещо, с което се ползва страшно много в Haskell, се нарича композиция на функции. Композицията на функции представлява тази точка, която взима две функции от двете си страни и връща нова функция. Двете функции трябва да са на един аргумент, такава е дефиницията. Тази нова функция, ако изпълним върху хикс, ние всъщност изпълняваме f от g от хикс. Това нещо, композицията на функции на JavaScript, така, example.js, махнем това, така, на JavaScript изглежда ето така. Това е функцията compose, която взима функцията f, взима функцията g и връща нова функция с аргумента x, където правим f от g съответно от x. Как го използваме това нещо? Отивам някъде, имах node. Нямам node, защото така, talk, softly, да живее z, node. Казваме си сега, ще го рекламнем това нещо. Examples, examples, така. Ато ни е речника, идеално ще кажа var compose равен на точка compose. Ще си дефинирам две функции, function hix, return hix плюс 1. Ще дефинирам deck равен на function hix, return hix минус 1. И сега вижте какво мога да правя. Мога да кажа, искам да композирам функцията ing с функцията ing, което ще ми върне функция. Обаче ако тази функция извикам върху 1, какъв ще бъде резултат? 2, 3. Едно. Още е рано. Това е 3. Защо? Защото първо се изпълнява най-близката до аргумента функция ing, след това върху резултата се изпълнява следващата функция ing. Добре, кажете ми на какво ще бъде равно това? Едно. Нали може да ги се кръщава? Извади лище. Няма лище. Давайте. На какво е равно това? 3. Първо изпълняваме най-близката функция до аргумента, взимаме резултата и го даваме нататък. Дек от 1 ще стане 0. Инк от 0 ще стане 1. Инк от 1 ще стане 2. Дек от 2 ще стане 1. 2, 3. Трябва да даде 3. Браво. Това е цялата идея за композиция на функции. В JavaScript трябва да... Ох, не го загубим, бре. В JavaScript трябва да работим за това нещо. В Haskell обаче композицията е синтаксис. И това е основното нещо, което ние правим. Показвам ви този пример и свършваме. В JavaScript имаме функция точка, която може да се използва инфиксно. Какво означава да се използва инфиксно? Да го запишем между двата аргумента, вместо функцията с аргументите, да го запишем между двата аргумента, която прави композиция на функции. Ако се опитате да прочетете, има огромен смисъл в типовата декларация, няма сега да ви я казвам. Хайде, композиция на функции. Първо да го покажем. Имаме ли функцията ing? Имаме. Супер. Аз мога да композирам функцията ing с функцията ing и това нещо ще гръмне, защото нямам toString на съответно на моята функция. Обаче ако кажа, че искам да композирам функцията ing с функцията ing от 1, това нещо съответно ще ми върне 3, защото точката ни връща нова функция, която е ing от ing. И първо се изпълнява най-близката до края ни съответно функция. Добре. Това го казахме. Сега, трябва да напишем къде съм аз? Life is... Супер! Сега, написахме. Трябва да напишем функцията trim, която взима string и ни връща string. Какво прави функцията trim? Маха white space-овете от двата края. Що имаме white space-ове от двата края? Защото потребителите много често са неадекватни и натискат space повече отколкото трябва. Ние трябва да сме сигурни, че нашите данни са окей. Супер! Трябва да напишем функцията trim. Дайте сега да се развихме. Ще си импортна едно нещо. Имам една функция, която се казва isSpace, която взима character и връща bool. isSpace на празно пространство ще ни върне true. Супер! Значи имаме функция, с която може да кажем дали нещо е празно пространство.
Имаме една друга функция, която се нарича drop while, която е много красива функция. Тази функция взима предикат и списък и маха първите елементи от списъка, докато предиката дава истина. Тоест, ако напиша drop while и space от стринга наков, това нещо ще почне да маха първите елементи, защото стринга е списък от character, ще почне да маха първите елементи съответно, докато не стигне до character, който връща false за нашия предикат и получаваме наков. Тоест, комбинирайки тези функции, как може да направим trim? Дайте сега. Ревърс и го прилагаме още веднъж. Точно така. Сега. Дайте първо да си напишем trim left. Trim left 3 от началото, защото видяхме как се дава. Тук казваме trim left от, е равно на trim left от някакъв string, е равно на drop while от is space от този string. Какво може да направим с стринга? Изчезва. Да го съкратим. Точно така. Trim left е функция, която очаква третият аргумент на drop while, което де факто е нашия string. И аз само, че трябва да импортна в момента, трябва да импортна най-отгоре data.char, така и да го запазя. Супер! Направихме си функцията trim left, презареждаме. Така, това трябва да го изтрия, защото не съм го написал. Така, trim left от наков ни дава наков, идеално. Как тогава може да напишем trim, използвайки trim left? Имаме string. Trim left му маха white space-овете от лявата страна. Ако го ревърснем този string, trim left тогава ще махне white space-овете отзад. И ако го ревърснем пак този string, ние ще получим нашия trimнат string. Дайте да го видим това нещо. Това е последното, което ви го показвам и оставам да ядете. Нека да имаме някакъв input, който е наков. Ето така. Сега, ако кажа trim left от този input, ще ни махне от началото. Ако кажа след това trim left от ревърса на целият този input. Сега ще махнем и скобите. Това нещо трябва да ми върне вулкан. И ако кажа още веднъж ревърс на цялото това нещо. Ето що с скобите. И съответно си тримвам наков. Обаче скобите са гадни. Сега ще го направим с точки. Казваме, че trim всъщност е функция, която прави ревърс след trim left. След ревърс, след trim left. Тоест, първото нещо, което ще стане, е, че trim ще вземе един аргумент, който е string, който ще се даде на най-крайната, най-дясната функция. Мисля, че е дясно, ето тази функция. Дясно. Която ще се тримне. След това резултата ще мине през ревърс, ще обърнем string. След това резултата ще мине през следващия trim left, ще го тримнем пак. След това пак ще го ревърснем и получаваме това, което ни трябва. Дайте да видим, ако сработи от раз. Така, input, добре, let input, равно на наков. Това не е променлива все пак. Кое? Let input, input не е ли променлива? Локална дефиниция това, друго нещо, не е променлива, не може да я променим. Не може да я променим. Така, и сега ако кажа trim на input, ни връща наков. Как го направихме, без изобщо да напишем един for cycle, като си напишем нужните функции, използвайки композицията и като за финал, последното нещо, което пише и свършваме, този код не е хубав, защото се повтаря два пъти, reverse от trim left. Тоест, аз ако си дефинирам една локална функция... Не, where. Това няма много общо с... Така? Много ми чески. И вижте как направихме нашия trim. Нашия trim е два пъти композицията на F, където F всъщност е ревърс след trim. Математиката му викаха полагане на това нещо. Полагане, да, точно. Ние полагаме F, където долу казваме какво съответно е. И с това, раз, два, три, така. Това е книгата. Има и онлайн, цветна е, супер яка, погледнете я. Всичко в Haskell е information flow. Информацията е някакъв безкрайен поток и вие просто с един кораб, който от едната страна приема вход, от другата страна дава изход, влизате в информацията, четете, манипулирате информацията и съответно накрая аутпутвате, затова служи Haskell, да се плъгнете в този информационен поток. Има един сайт, който е Ryan Gosling Haskell, нали, hey girl, like all values in Haskell, my love for you is immutable. Ето го тук сайта, има такъв тъмбър, където имаше ги с Райан Гослинг и Haskell. И когато почнете да учите Haskell,
червената линия ви е self-assessment, т.е. това е как вие се оценявате. Синято ви е продуктивността. Вижте в началото какво има, my brain hurts, това ще е в началото. После ще има разни други монади, теория на категориите, които сега изобщо няма ги споменаваме. И в GitHub, Радо, толкова съм качил целият код, плюс слайдовете. Ако това ви се струва интересно, няма как за повече време да ви покажа. Това случи цял семестър, пишете ми. Благодаря, стига толкова.